как да спечеля доверието на децата си. Как те да ми вярват във всяко нещо, което... Мисля, че ти го наричаш рапорт в книгата. Точно така. Го наричаш рапорт в книгата, нали, аз го наричам доверие. Не знам дали са същите или леко се различават, но знаейки, че децата ми вярват, не ме възприемат като този, който налага върху нас някакви неща, които трябва да правим, но те ми вярват, това ми дава увереност, че се движа в правилната посока като родител. Абсолютно прав си. Защо му казваме рапорт в книгата? Защото е цялата история на отношенията ни. Тази цялата история е кога децата ти знаят, че ти си направил нещо, което иначе не би, но си го направил заради тях. Позволил си им по-докъсно да останат, купил си им нещо, което не си бил убеден, че си заслужава, но те сте впечатлили и те знаят, че ти инвестираш в отношенията помежду си и това е едно нещо с натрупване. Заради това му казваме рапорт, за да е ясно, че това е по-мащабна концепция.